хора. Четвърти час. Вече почнах с другата ръка. Последно, ляво или дясно? Абе, хора. Десничката ръка. Пуканка. Като казвам пуканка, се сещам за ония сериал на Лиля Начкова. За какво говорим? Пуканката. Да. Зърначко. Между другото, за оная история не беше неловка днес. Значи днес ще разкажа една история за като се случи днеска. Обаче беше много смешно. Значи имахме снимки. Имахме обща с учителката. Имахме обща с всички. Имаме и с учителката. И едно момиче в нашия клас, казва се Мария Русева, тя снима в YouTube. Просто напишете Мариано Русев. Това всъщност е профила на нейния баща и тя снима YouTube там. Което е наистина много странно да снимаш YouTube в профила на баща си. Не че е толкова странно да кажа, но и аз съм го правила понякога. Ама не знам в кой телефон. Хора, готови сме. Нека да приберем останалите ногти. Значи имаме резервни 24 броя. Имаме и имаме ги изложени на такова. Имаме общо за резерва 24 броя ногти отделни. Ногата липсват. Значи, това е за да ги изложим ногтите. Да не се използват. Може би, не знам. Но първо трябва да намеря последните два ногта, защото не знам къде са. Загубих ги май. Значи са липсвали 2 седмици и после ще се върна да махна тези работи и ще покажа как изгледат ногтите. Между другото гледах един лайфхак, как с сешуар може да сушим лепилото и може да стане по-бързо. Между другото